Дамата, която видяхте да раздава юмруци и да побеждава в този клип, е българката Деси Кирова. Днес тя е в студиото на Панорама. Добър вечер. Добър вечер. Деси Кирова живее в Дюселдорф, Германия. Тя е първата българка световна шампионка в професионалния бокс за жени. В аматьорската си кариера има също така шампионски титли в каратето и в кикбокса. Освен това, тя е дипломиран кинезитерапевт. Така, как една българка покори световния връх, при това в един спорт, в който сме свикнали да виждаме Жан-Клод Ван Дам? Това е един хубав въпрос. Разбира се, зад красивата гледка, която нашите зрители видяха, се крие страшно много труд, страшно много лишени, страшно много доказателства и победи. В това се крие и победата, и това да бъдеш на върха. Значи рецептата е в труда, така ли? Разбира се, абсолютно пълна всеотдайност и най-вече да вярваш в себе си, защото да си докажеш в чужбина коства много, много повече труд, отколкото в собствената си родина. Разбира се, и успехите го потвърждават. Какво търсите в бокса? Какво ви мотивира? Ами бокса за мен това е начин на живот, или аз търсих и търся себе си. Първо това за мен е хоби, след това работа. И след една тренировка по бокс аз се чувствам нахранена, чувствам се психически устойчива и удовлетворена. Това носи в мене бокса. Или аз мога да го сравня също като театър, като изкуство. Нашата сцена е ринга и ние също трябва да обсебим публиката и да се докажем пред нея. Ето виждаме кадри от един ваш матч. Вижда се наистина, че публиката трябва да бъде ангажирана във всеки момент. Както виждаме обаче, вижда си още нещо друго. Това, че една дама може да остане женствена, привлекателна в едно така чисто мъжко занимание. Какво все пак ви струва това? Как успявате да запазите така и женственото в себе си? Ами знаете ли, аз съм първо жената Деси Кирова и след това боксьорката или световна шампионка, оставам назад моите спортни постижения. Просто при мен нещата са разделени. В живота аз съм един съвсем различен човек, но в ринга естествено придобивам боята на спортиста и естествено аз мисля и съм далеч от всякаква друга мисъл. Аз мисля за победата. Това е точно, ако мога едно сравнение да дам на всеки човек, който отива на работа и трябва да се концентрира в неговата дейност. Зрителите в Германия гледат ли на вас като на българка? Разбира се, аз се гордея, че съм българка. Гордея се и във всички вестници в Германия пишат, че съм родена в България и че съм българка. Пишат моето българско име също. Както и по телевизията говорят за това. И мога с гордост да кажа, че страшно много германци ме поздравяват на български език. Какви са личните ви амбиции? Много хора от вашия спорт, мъже предимно, разбира се, опитват кариера в киното. Така прочетох, че сте имали предложения за снимки в модни списания, включително такива списания като Penthouse, като Playboy. Какво планирате в тези области? Какви са вашите лични амбиции в тези области? Кариерата в киното и кариерата по модните списания. Да, лично сега в момента имаме страшно много предложения и аз самата ми е трудно да избера какво искам по-нататък, но така добре като помислих и се консултирах с моя менеджер господин Гремър, решихме, че в момента, в който сега се чувствам добре в спортна форма, трябва да дам всичко от себе си в спорта. След което аз искам да кажа, че участвах дори преди 20 дена в един сериал на немската телевизия по RTL, Unter uns, или Между нас. Да, Между нас преведено. Това беше една огромна чест за мене и това ще се излъчва януари месец 2000-та година, така че българските зрители могат да ме гледат в 6:30 по българско време на 14-17 януари. След това, след тази моя изява изникнаха и други предложения в екшън във връзка с карате или с полицейски истории и ще оставя времето да наделее над мисълта ми, за да реша какво точно ще избера, но за сега ще се концентрирам първо да защита колкото се възможе по-добре титлата, след което живот и здраве ще се насоча към моята професия кинезитерапия или може би към киното.
отхвърляте обикновено предложения за снимки в списания, нали? Такива, и имате своя собствена политика, своя собствена реклама, доколкото разбирам. Специално аз не отвървам всички предложения в списания, защото имам право на избор да избирам и да отказвам. Мога да кажа, че съм направила много и с удоволствие направих рекламата на последния модел на мотора BMW. Също времено в Penthouse също излезна статия за мен, но не разсъблечена, просто в съвсем спортен вид или като лейди, съвсем деликатна. Разбира се, ставаше дума за Playboy. Искам да кажа, че тук не ставаше дума за парите, които те предлагат, защото аз имам други възможности да изкарвам пари. Просто тук ставаше въпрос за моето разбиране. Към това списание, изобщо към разсъблечените истории. Или да, вие отхвърляте по принцип това. Морала. Да. Просто ако на мен това ми харесва, би го направил, защото ми харесва, а не заради другите причини. Професионалният спорт, както знаем, е доста жестока среда. Виждали сме го от филми като Роки, от съдби като Мохамед Али. Сърдят ли се обаче мъжете, че вие навлизате в тяхната територия? Въобще как ние мъжете се отнасяме към една жена, която се бие добре? Ами аз лично нямам никакви проблеми с мъжете. Напротив, когато тренираме заедно, те се чувстват, а също и аз, съвсем ентусиазирани. Защото сега, все пак, когато една жена тренира сред мъжете, дава по-голям стимул за работа. Това също се касае и за мен самата. Лично хората, които ме познават като характер, ме акцептират като Деси Кирова плюс боксът и това съм аз самата. Затова това ме радва. Това ме радва и аз мога да кажа, че като един не съвсем популярен спорт или спорт, който сега едва започва да се развива без традиции, т.е. аз съм една от пионерите на този спорт. Искам да кажа, че имам страшно много фенове и обикновено по-малко от 6000 зрители в залата няма. Една дама, която се боксира, по-борбена ли от другите дами? Борбена, това е една така много тежка дума. Разбира се, борбена съм в ринга, но мога да кажа, че се чувствам някакси по-психически устойчива срещу проблемите в живота, защото, както вече казах, това те учи да се бориш. В ринга ти си сам. Ти трябва сам да преодолееш противника и да дадеш всичко от себе си, но моята цел е не да победа противника с физическа сила, а да надиграя. И това за мен е именно изкуството в бокса, да успееш да запазиш самообладание, ако случайно удар попадне в теб и да надвиеш адреналина си и да помислиш как да излъжеш противника. Един последен въпрос. Какво бихте препоръчали на онези българки, които като вас са готови да рискуват в необичайно поприще? Ами разбира се, много успех им пожелавам и също голяма всеотдайност в тренировките, абсолютно вяра в себе си и в треньора си, разбира се, и един добър мениджър, който да ги изведе нагоре. Но преди всичко да разчитат главно на себе си, така ли? Разбира се, това е един индивидуален спорт. Ти си шеф в ринга. Благодаря ви за участието. Пожелавам ви успех на ринга и в живота. Това беше и всичко от нас, уважаеми зрители. Довиждане до следващия петък, когато с вас ще бъде Иван Гарелов. От мен приятна вечер.